спрямо високоскоростна камера. Дали имаш някой познат? Видеокамера, да, да иска да заснеме нещо. Един жироскоп. Един жироскоп иска да заснеме поведението му, как се върти, ама той бързичко се върти и му трябва да го снима. Еми не знам, значи той ми каза, че по принцип той достига до 20 000 оборота. Това е в минута, мисля, че. А колко струва такова нещо по принцип? Защото той на него му трябва само да се заснеме, разбираш, смисъл него. На ден с хората. Да, не е спешно, просто питай и ми кажи горе-долу да му кажа някакви цени, пък той ще си реши вече какво да прави. А добре, с смисъл да ако са с по-малко такова кадър в секунда, не? А, 240. Еми ще видим, защото аз гледам, че ако му сваля качеството на GoPro-то, то е до 120 по принцип. Май му е максимум. Е, аз съм сигурен, да, те сигурно ми говориш за Full HD, нали, някакви такива, нали... Не, то за да му стигнеш 120 кадъра в секунда, трябва да намалиш качеството. То тук е лоботата на това. Добре, еми, а... Добре, а те не го ли снимат това с стробоскоп по принцип? Защото аз съм тия високо, най-високо скоростните май го правят с стробоскоп, който мига с частотата на кадрите. Или не е задължително. Като минеш там примерно 1000 кадъра в секунда и то мига с 1000, нали, с такава частота стробоскопа. И то точно когато снима реално осветено, не знам защо го правят. В смисъл те тогава май го казаха, ама да ти кажа честно, не се спомня. Да, да, да. Да, slow mo guys, да ти мани, да. А добре, ми трябва да го разделиш на 60 и така като такова май ще съм предостатъчен и даже май ще съм повече. Даже той според мен ще гони нещо по-ефтино. В смисъл. А тази другата, дето казваш, че е 240, тя горе-долу за какви пари? Ага. Добре, той това, понеже
Добре. Той понеже го прави, това го прави за дипломата си работа. В смисъл, не е служебно, разбираш, той затова търси по-ниски цени. А, по принцип, той, нали, то ще е по-добре. А, в смисъл, тя не е само камерата да даде, ами в смисъл, него ще му трябва някой да знае как хубаво да го снима това, за да не експериментира, нали. Ами мисля, че монтажа няма да иска. То няма какво. Ти нали знаеш какво представлява жироскоп такъв голям? В смисъл, по принцип, какво е жироскоп? Те са мънички, да. А неговия мисля, че е голям, примерно 30 см, ако не и 40, примерно нещо от този сорт. Нали? Ами ти като го развъртиш, от въртеливото движение той се стабилизира от тия, които са оптически. Нали, те се получават една комбинация от сили, центробежни, центростремителни и разни други такива. И той се стабилизира по оста, около която се върти реално. Нали, като... Еми той е геодезист и те ги ползват там за... И аз не знам за какво нещо, май не знам точно. Добре. Да, еми хубаво. Ага. Добре, ако искаш разучи ги тия неща как са, звънни ми, може да ми ги напишеш някъде в нета. И аз утре ще говоря с него пак, нали, да ви да... Ако ти трябва още някаква информация, кажи, аз ще... Той ми е колега, ние сме заедно по цял ден с него. Тъй, че... Ми май, аз не знам дали ще има, то... Може да ти прати снимка, може би, на устройството. Да. Поне доколкото знам аз. В смисъл, той за това говори.